Здравейте, YouTube, аз съм Копелдахин. И да, виждате това тук в чата. И внимай какво правиш, ей. Значи, този спаун го е строил MC Тушака. И това е негов сървър. Но докато го няма, защо не пробваме нещо интересно? Ето, в смисъл, вижте как стои. Лично на мен ми харесва. Няма нищо общо с това, което ще говоря след малко ден, но щяхме заедно да снимаме в момента. И щяхме просто да го снимаме тук. Но, както ви казвам, него го няма. Трябваше да става. През това време аз ще направя така. И просто ще гледам отдалече. Не! Дано не разбере, защото ще ме намрази. Ама много. Просто тотално много. Ами, да не излиза, кой го кара. Поне остава нещо, де. Ето тук ще снимам клипчето. Ела. Това беше уж за красота. Аз го правих хубаво. Вижте, знамената са мъртват. Не знаех. Добре. Това е декорацията тук. В нея ще снимам. Ще се радвам това, което имам. Това е... От тук може да се записате за кандидатури. Сега ще обясня какво точно представлява. Значи преди няколко месеца казах, че ще пускам сървър. Сървър, в смисъл обикновен сървър с резиденции, с всичко, нали? Survival. Но имаше проблем с хостерите и нямаше как да го снимам. И се отказах просто тотално. Но днес от националната лотария на България, по-скоро Лотоспорт, спечелих 50 лева. И се чуих какво да ги правят. Реших да си направя сървър на Майнкрафт. Намерих си нови хостери, нали, всичко абала. Но реших сървър да е привейт. С whitelist и така нататък. Всичко ще е ванила сървъра. И това са кандидатурите за сървърчето. Значи в кандидатурата от вас ще се иска да направите постройка в клипа или да имате предварителна постройка, после да я покажете. Клипа да не е прекалено дълъг си, да е дълъг, няма проблем, ще го гледам. Стига. Да, ще го гледам, какъвто и да е. В клипа просто трябва да кажете как се казва, в смисъл как е вашето истинско име, на колко сте години, от кой град сте, но от кой град сте няма значение. Какво друго, от кога играете Майнкрафт и какъв е опитът ви с играта. Това са най-важните работи, плюс, нали, постройката. Мога да кажете, ако искате за колко време сте построили. За това дали е на Survival или на Creative Mode, това е без никакво значение семия тая. Защото ако не сте гледали клипчето на Бонк, в който обяснява как да не правите кандидатури, то аз ще го оставя в дескрипшена, линк към клипа му, в който ви показва как да не правите кандидатура. Може да ви е полезен за тези, които за първи път правят кандидатура. Но не държа на някоя кой знае каква постройка да се направи. Може да е нещо по-елементарно, стига да е наистина по ваш смисъл. Забравих думата. Неизмислено от вас, всичко да е по ваше сета. Всичко да сте го измислили вие. По ваш дизайн на ID. Да е всичко. Може да не е къща, може да е просто някаква постройка. Или пък декорация, няма значение. Не държа кой знае какво. Честрум ще е най-добре, сам да ви кажа. Както и да е. Защото аз не мога да правя. И ще ми е полезен такъв. Както и да е. Това е като цяло. След това, след като заснемете клип, ще го качите в YouTube, VBOX или видеоклипи, без значение на някакъв сайт за видеосподеление. Пращате клипчето на Skype, Копелдахин ми е скайпа. Ще го мога в дескрипшена. Пращате ми клипчето и аз ще ви отговоря дали сте одобрени или не. До кога са кандидатурите? В момента сме 16.4.2015. Кандидатурите ги затварям в края на месеца. Без значение колко кандидатури ще са пуснати и дали още някой ще бъде одобрен.
по момента, когато видя хубава кандидатура, просто казвам на момчето или на момичето или там, каквото е. Перфектна си за целта ни и добре дошла в сървъра или добре дошъл. Защо ми забива? Както и да е. Забравих още нещо. Ще е добре всъщност ще е задължително. Няма да е задължително, но ще ви дава бонус, че така. Ако кажете защо точно искате да играете в сървъра, дори нещо просто е така, наистина да си кажете за какво искате в сървъра. И да, сървъра всичко ще е survival до 30, т.е. до края на месеца. Мога да пращате кандидатурите. Колкото по-рано, толкова по-добре. Поне така мисля. В момента, който имах някой ми прати хубава кандидатура по Skype, казвам му добре дошъл или добре дошла и му давам IP-то, след което го вкарвам така нататък в бала и влиза и почваме да цъкаме. И така. Това беше от мен. Аз бях Копавдахин. Това бяха кандидатурите. Смисъл. Сета. Чао, чао.